Възможност за Александър Василев сега да завършва. Прави го Александър Василев. Страхотна работа на Николай Кръстев. При добавката обаче вратаря на Славия нямаше как да реагира. Второ попадение за Матеос Машадо. Той идва в 22-та минута. Матеос Машадо оправдава присъствието си на върха на нападението на Черно море в днешната вечер. Още веднъж проблемите дойдоха при опит топката да бъде върната назад към защитата на Славия. Оттам насетне пък реакцията на Николай Кръстев беше страхотна при първия изстрел. Вече при втория много, много трудно можеше да направи каквото и да е Николай Кръстев. Виктор Генев не успя да изчисти топката на сантиметри от него. Пък беше Матеос Машадо, който успя да се възползва по възможно най-добрия начин да прати в опразнената врата за втори път. Кристиян Стоянов беше човека, който опита да върне топката в малко по-задни позиции. Оттам насетне пък Черно море за втори път